Пак ли избори? Понеже имам възможността да изразя мнението си пред вас, ще го направя вече сериозно и мисля, че и вие ще ме подкрепите. По принцип не ходя на избори. Да се редя на опашки, обещания много, накрая нищо. Вчера, както си седяла в парка, едно детенце ме попита какви са тези чичковци по плакатите. И аз му отговарям за избори. Харесваш си един, който ти е най-симпатичен и гласуваш за него. И то ме пита, ами ако избереш грешния, губиш ли? И аз му викам, нищо не губиш. И така. Реших този път и аз да гласувам. Нищо не губя. Ще направим кефа поне с приятелите. Като се замислиш, можеше да няма въобще избор. Тогава ще се ядосам. Помисли си и ти, ако си студент, пусни едно заявление в общинска администрация в Студентски град до 10 октомври и ела да гласуваш с нас. Аз ще направя моя неочакван избор. Айде, ще се видим на 25 октомври. Желязо!